Бихте ли отишли на този остров за 24 часа срещу 10 000 лева? Знаете ли, че никой не може да посети този малък остров близо до Сао Пауло? Змийският остров, официално известен като Иля да Каймада Гранде, е малък остров, разположен край бреговете на Сао Пауло, Бразилия. Поради високото ниво на опасност, представлявано от змиите на острова, достъпът до Змийския остров е строго забранен от бразилското правителство. Бразилският флот налага това ограничение, за да защити както хората, така и деликатната екосистема на острова. Змийският остров има невероятно висока плътност на змии, като се смята, че има около една змия на квадратен метър. Точната популация на златните ланцетни змии на острова е несигурна, но се смята, че е в хилядите. Отровата на тази змия е мощна и може да причини бърза тъканна некроза, вътрешно кървене и бъбречна недостатъчност. Видът е ендемичен за острова и не се среща никъде другаде. Последвайте ни за още интересни факти и коментирайте, бихте ли отишли на острова за 24 часа срещу 10 000 лева.